Ето виждате. Тук е Кол от духовете. Намерих му и една брадва. Ето от духовете. Зеления Лойд от духовете. Ето го и шурикенът. Мечовете. Зеления Лойд. Само че едната му ръка тук липсва. Да, и много ме боли. Златния Лойд. Да, аз съм Златния Лойд. Най-силната нинджа. И имам и тук стойки и резервни части. И един Хълк тук. Аз съм Хълк. Да, знаем, че си Хълк и няма да участваш. Къща тук. Всички да са добре. Кол, добре си, да. Лойд си, да. Златен Лойд, да. Зелен Лойд, да. Тук имаме едни стойки. Сега ще ви ги покажа. Ето ги стойките. Резервна ръка. За този Лойд няма да стане. Не знам защо така не става, но... И чакайте. Вижте, има и една карта. Ще ви я покажа. Чакайте. Ага. Ето я с Джей. Светкавица! Нинджа. Така. Без музика, но няма значение. Ние сме нинджи, не ни трябва музика. Нали така, Кол? Да, но пак ще е готино с музика. И този път май няма да има мисии. Няма с кой да се бием. Ей, кой иска да ми види колата? Аз! И аз! Всички! И аз искам. Ти, Хълк, няма да участваш! Махай се, Хълк! Хайя! Уаа! Така. Гледайте ми сега колата. Момче. Сега, гледайте. Чубур. Ей! Лойд, хубава кола. Бием се и събираме пари. Не знаете, нинджи. Да. Не винаги аз събирам пари. Не винаги събираш. Как не винаги, Лойд? Така не винаги. Не винаги. Аз мислех, че винаги събираш. Да. Ама в какво работиш? Забравихте ли? В банката. Която вече я разбиха. Ей, и аз работих в банката преди да те има теб, Лойд. Значи сме братя. Кол. Не точно братя. Да, не сте братя.
сериозно не сте братя. Кой иска да се качи в колата ми? Аз ще се кача. Трябва да отворя първо вратата, че е малко трудно. Та-да! Дай. Така. Вижте я отвътре. Аз искам да се кача. Влизай, златен Лойд. Сега влизам, ако мога да се побера. Не мога. Знам аз как ще можеш. Ще ме щупиш. Той ще ме убиеш. Каската ми. Така ще се види, че съм плешив. Ето, с истинското лице съм. Чакайте. Няма да има мисии. Чакайте. Ко? Какво, ой? Какво? Виж какво си направил. Какво? Оплешивях. Ах ти. Ей. Нинджа, давай. Кол няма да участва, защото е болен. Але Кол при Хълк си. Няма кой да ме дразни. Нинджа! Давай! LG2! Внимавай, Лойд! За какво да внимавам? Ако мен ме заболи, и вас ще ви заболи. Да, но не се усеща чак толкова. Легнете. Ауч! Да, боли. Ми казах ви. Ще ви убия. Стига си легави меч. Говоря си сам. Ах ти. Ей. Служи се веднага. Най-накрая. Край!